Златоград иска прозрачно управление и нормални условия на живот, стана ясно на проведената среща между представителите на най-българската и патриотична партия Национален фронт за спасение на България и жители на Родопската община. Кандидатът за кмет Минка Салагьорова представи пред присъстващите целите и задачите на НФСБ и проектопрограмата си за управление на общината. Една от най-важните цели, заложени в програмата, е жителите на общината да участват активно в управлението. Хората да могат да кажат своето мнение при реализацията на всички програми на общината, включително и строителната програма. Ние предлагаме да се създаде един обществен съвет, в който определени лица, които хората са определили, да участват и те всъщност да дават идеите, да дават предложенията на кмета и да контролират кмета при изпълнение на договорите на общината. Хората поискаха още и по-сигурни условия за живот, подобрена инфраструктура и гаранции за местната болница. Поискаха и създаването на условия за работа на младите. За кога се създаде за младежта работни места и тази младеж да работи в този град, а не да няма младежи? Кой вече го каже това? Наистина никой не ги е усетил тези програми по проста причина, че някъде средствата потъват. Да, така е. Само, че точно това предлагам да стане различно. Вече да има работа за младежта. И нека да го кажа, предлагам и следното. Не така, както се случва до момента, в екипите на управление на тези проекти да бъдат едни и същи хора, които взимат по 2, по 3 заплати за това, а не да се дава възможност на млади хора с висше образование, да им се дава възможност да работят и да трупат опит по тези програми. Златоградчани останаха доволни от срещата. Те възлагат надежди за промяна, за спиране разграбването и обезбългаряването на родината. Убедени са, че само Национален фронт за спасение на България може да направи това. За това и ще подкрепят кандидатите за местния вод на 23 октомври, гласувайки с бюлетина номер 6.